Елена Танева, на която благодарим за този материал. Стойне Василев е тук при мен. Както казах, председател на управителния съвет на Българската асоциация на личните финансови консултанти. Много важни са тези хора. Здравейте, господин Василев. Здравейте. И се надявам да стават все по-важни, все повече хора се допитват до експерти, когато взимат решения, свързани с техните финанси, особено когато е за бъдеще. Това и се замислям, каква част от обществото ни всъщност се доверява на финансови консултанти. Разбива ли се? То не е стереотип това, а е по-скоро нещо, може би, за нас все още ново в света, нещо абсолютно нормално, като тенденция да ползваме услугите на такива хора, които са експерти в тази област и могат да ни дадат правилния съвет. Хубавото е, че все повече хора се доверяват. Имаме кредитни консултанти, имаме застрахователни консултанти, имаме консултант, свързани с инвестиции, така че все повече хора се доверяват. Или това, което бих насърчил хората, се доверяват на хора, които разбират. Да не взимат сами решенията си, защото това някой път е сложна материя, отразява се върху нашия живот. Ако пишем един 30 годишен ипотечен кредит, нали, това се отрази на бъдещите ни финанси. Хубавото е, че последните, да кажем, 10 на години, все повече хора се обръщат към специалисти в различни сфери от личните финанси, за да им помогнат по-добре да управляват парите си. Дайте да влезем в малко конкретика. Добре. И да ни кажете, идва един човек при вас и за какво ви пита всъщност? Какви са обикновено въпросите към вас? В различните тематики, разбира се, дали е кредитиране, дали е нещо друго, но разкажете ни. Започвам от дългосрочните цели. Ние обикновено имаме план за следващата седмица, следващия месец, какво ще правим с парите, как ще разпределим, ще отидем ли на почивка, дали ще направим нещо друго, но много рядко се замисляме за нашите дългосрочни цели. След 3, след 5 години, особено след 10-15 години. Дали искаме по-бързо да изплатим нашия кредит, дали да осигурим средства за нашите деца, за образованието им, дали искаме ваканционен имот, дали искаме рано пенсиониране или да имаме допълнителни средства, когато се пенсионираме, и започваме от целите. И след това вече, когато имаме тези цели, гледаме месечния бюджет, откъде идват средствата, заплати, бизнес, найем или нещо друго, разглеждаме разходите, за да видим дали може те да се оптимизират. И там вече виждам аз... Усмихвам се, защото се замислих, винаги при вас идват хора с пари, с някакви така капитали зад гърба си сериозни, или идват при вас и хора нормално, живеещи в среда, че... взимайки заплата, но пък да. Хора с средни и над средните доходи, за да имат все пак някакви средства, които да спестяват, да инвестират. Като спестявания има и хора, които в момента започват да спестяват. Независимо дали са на 20, 30 или 40 години. Така че различни хора идват. Те са осъзнали важността на това да планират бъдещето си. Сега малко странно звучи, нали, защото се случват всякакви събития. Ние сме свидетели последните няколко години. Но бъдещето може да се планира и ако имаме отклонение, да се върнем на правилния път, както с картата, когато е навигацията. Ако се отклоним, тя ни казва върнете се на този път. Тоест, ние можем да дойдем при вас и да ви попитаме къде да инвестираме, например, нашите средства, които сме спестили от една страна. От друга страна може да ви попитаме редно ли е в момента, т.е. не редно ли е, а рисково ли е или пък не да се тегли кредит, да се прави инвестиция мога да си чрез позволя, кредитиране. Да. Какво да е жилището, как да го финансирам, каква част да взема от банката, каква да осигуря сам, в кой район да е, какво да е разпределението. Правим всички тези сметки, за да може наистина да има една такава финансова обосновка на това решение, а не после да излезем на червено, защото сме взели кредит, не е стигнал за ремонт, не може да го поддържаме, правим някакви грешни неща. А в един момент оставаме без работа, защото и това съм го виждал, банката ни притиска, нали, с вноските и тогава може да се промени целия ни живот в негативна посока. Сега да влезем в конкретно темата. Инфлация, не знам дали се намираме в криза. Всъщност, вие може да ни кажете дали е криза това или те първа евентуално това нещо може да ни застигне. В един момент много говорихме за икономическа криза, за рецесия и така нататък, като че ли в момента някак нещата се успокояват или поне на мен така ми се струва, но аз не съм икономист, така че моето мнение не е релевантно, затова каним хора като вас. В криза ли се намираме в момента? Ами сега сме в някакъв преходен период. Имаше икономика като германската, която влязаха в рецесия техническа, сега излязоха. Да кажем на хората, може би, какво означава криза или рецесия. Това е когато брутният вътрешен продукт спада. Тоест, произвеждаме по-малко стоки и услуги, от което страда и бизнеса, страдат и хората. Сега имаме доста забавена икономика и в западните страни. В България прогнозите и на правителството, и на БНБ са за такъв много лек растеж, което означава, че сме на
прага на такова забавяне на икономиката и някои сектори вече им се отразява. Знаем какво се случило в Щатите, в Западна Европа, големите технологични фирми така освободиха немалък брой хора, което веднага се отразява в България, защото България, този сектор, който е движещия в момента IT-сектора, много често работи по проекти, свързани с тези големи корпорации. Така че се намираме на прага на, не бих казал криза, но забавяне на икономиката, ако трябва да използваме точния термин. Което, разбира се, в различните сектори ще се отрази по различен начин. Това осложнява ли вашата работа? Ами осложнява, защото миналата година, ако говорим за инвестициите, имаше много голям спад. На фондовите пазари обикновено нещата се случват по-бързо с едно такова от 9 месеца до една година предварително. Тоест, има някаква предвидимост, докато в има такива остри икономически процеси казвате, тази предвидимост не е особено голяма. Трудно, защото зависи от много неща. Да. Зависи от лихвените нива, зависи от безработицата. Но там е трудно пък да посъветвате хората. Винаги има универсални съвети, които са приложими и по време на криза, по време на рецесия и по време на възход. Какви са те? Ето да стигнем до момента, в който нашите зрители сега ни гледат и казват, ама хайде да чуем, нали? Започваме, и аз задавам този въпрос. Да си направим домашното, да си опишем нашите приходи и нашите разходи. Защото това е нашето финансово положение. Да си направим сметка, както казват възрастните хора, да видим каква сума ни остава, дали изобщо ни остава някаква сума и какво да я правим. Първото нещо, което бих препоръчал да я правим, е да си заделим един авариен фонд. Тоест, ако оставим без работа или имаме някакви заредни разходи, случва се, защото по време на рецесия много хора остават без работа или се намаляват доходите, да заделим този авариен фонд, който ни стигне 4, 5 до 6 месеца. Това е първото нещо. След това да преосмислим това, което сме направили вече. Ако имаме кредит, какво ще стане, ако се повишат лихвите с 2%? Това е най-лесното нещо, да влезем в един кредитен калкулатор и да видим, ако сега вноската ни е, да кажем, 600 лева, ако стане 700 или 800, дали това ще ни се отрази. Когато имаме цялата таблица с приходи и разходи, знаем, че тези 200 лева могат да дойдат от някъде. Ще спестим от нещо друго или, в добрия случай, ще си увеличим доходите. Следващото нещо е какви са нашите спестявания. Дали те стоят в банка? Това сигурно сте говорили хиляди пъти, че в момента не е доброто нещо. Освен аварийния фонд, последните 2 години и половина, всички спестявания, всички българи са обезценили между 30 и 40%. Тоест вече нещата са се случили. Въпрос е какво да направим от сега нататък. Да стоят парите в банка не е окей. Тъй като са нулеви лихвите, те скоро няма да се променят. По-добре да ги направим нещо друго, за да си запазим тези средства. Добрия вариант е да инвестираме и да изпреварваме добре инфлацията. Защото идеята на инвестициите е да бием инфлацията. Ако не я бием, значи не правим нещо добро. Така че това са универсални неща. А тук вече, когато гледаме разходите, ето става въпрос за лятото, за отпуските, винаги може да погледнем как да оптимизираме в добрия смисъл разходите. Защото когато чувам думата оптимизиране, се срещаме за корпоративните съкръщения, такива негативни мисли. Чувам ли оптимизиране, това означава, че се режат идва нещо разходи, неприятно. Не е това идеята. С колегите лични финансови консултанти говорим за оптимизиране, т.е. с същите пари да получим по-добро или повече като качество и количество. Пример, който давам с летните отпуски, ако си резервираме месец и половина, 2 или 3 или дори повече, може да излезе от 30 до 50% по-евтино. Да. По-ранна резервация. По-ранна резервация. Ето това ние спестяваме от 30 до 50% в много случаи. Особено самолетни билети, особено ранни резервации. А това са пари, които може да използваме или за по-дълга почивка, или за нещо друго. Така че има много варианти да оптимизираме нашите разходи. На финала на нашия разговор покрай оптимизирането, веднага, разбира се, много говорихме през последните седмици и месеци за оптимизиране на разходите, но на глобално ниво, говоря за бюджета за 2023 година. Разходната ни част, която ни представиха управляващите, финансовия министър Асен Василев, как ви се струва, адекватна ли, ще удържим ли до този 3% дефицит? Или трябва да се предприемат допълнителни действия, за да останем в този таван. Ние сега бюджета за 2023 година, вече сме август, така че остават 5 месеца. Най-вероятно ще се случи това и дефицита ще остане под 3%, тъй като вече имаме разчети какво се случи от първите 7 месеца. Аз обаче не бих разглеждал този 3% дефицит като някаква панацея. Влезем ли? Ще влезем в еврозоната. Еврозоната е нещо много по-различно. Това не е просто един критерий, който го изпълним една година, влизаме и след това
правим каквото искам. Това е една политика, която е много дългосрочна. Тя зависи от лихвените нива, от много други неща. И затова хората се притесняват, нали, слизането в еврозоната, защото според мен, от моя гледна точка, липсва тази дългосрочна визия. Ние сме се фокусирали върху тези 3%. Най-вероятно ще успеем. Доколкото обаче става въпрос за инфлацията, не мисля, че ще отговорим на този критерий. И тази дата, 1 януари 2025 година, ми се струва доста оптимистично. Благодаря ви много, господин Василев. Изпращам ви на живо от студиото ни. На вашето място посрещам госпожа Ваня Григорова. Благодаря ви. До нови срещи. До нови срещи. И благодарим за полезните съвети.